Здравейте, потребители, това съм аз, Манчух, и това е нова поредица на League of Legends. И както виждате днеска с XDreamZZ, т.е. DanProBG, почвам и едно в едно с така ботчета, както виждате. Ние не се играе PvP. Той ще ме скъса. Как? Аз да не знам и края. Не е нагласено, спокойно не е нагласено. Дайте по-близо сценария, бе. Окей, сега. Ай, брато, не е голяма вероятност да те скъсам. Задобрях е, че. Сега. Стой, ще късам. Много е силно. Много силно. Моят копия пък ще да не ти казвам, де ще го забравя. Добре. Не дей. Що да не го? Аре, аз ти долу, е. Сериус. Не да? Аз малко се насочвам долу. Те. Шапка, че ми лагна, е. Нещо, което никога не очаква да стане. Видео. Аз да продължавам да ходя. Както щеш. Що не искаш да дойдеш при тарата да те отцепи? Ева при тарата да те отцепи! Мечтай. Аба, ще мечтая аз. Ще мечтая, дай ще предсказвам. Аба, къде сте? Някъде при таратата. Ама, виж как съм аз. XD. Да, при тарата си. Го. Мерси. Знаеш ко? Ще умреш. Не, аз трябваше да те взема. Това е нечестно. Мазинка за товар. Аз трябваше да го взема, ти мазин крадец. Морски крадец. Купи си айтами, брато. Моля? Купи си айтами. От красивка. От шопа. Откъде? Бъдка. Он е тиквеник. Буквално гота му тиква. Видих. Знаеш ко? Арис, предстои, знаеш ли кой? Знаеш колко си досаден заради ти? Не знам. Знаеш ли колко? Аре, спри, бе! Зацепено копия, да не ти казвам де. Не! Аре, сериозно избегнах копията заради той! Измамник! Аз сега ще ти видя сметката, момчето. No, are you kidding me? Да? Амрай. Не е честно? Тя е хакерка. Абе, стига ме нарича тя, бе, момче. Аз съм момче, бе. Здравата заеквам по тези дни, бе. Аз тям взема малко мъни. No. В средата на джунглата трябва да превземе ни работи, не знам защо. И не разбирам защо. Почти са отключени даже, бе. 30 секунд спише, че ще отключени. Змамиха, ма. You serious? Не е честно? Остай му преда, вкарам левел. Или да медитирам? Не. Ти ще ми кажеш. Да, аз ще ти кажа. Проблеми Лайка про. Но, ще из хакерка? Какъв е то слов? Да ти превзема нещо да ти превзема. Не е честно. Ти си лъв и можеш да впъляш копие. Как е? Ти не е честно? Това не му е честно. Живота не е честно. Браво, не. Да се килнеш. Ще го килнем тогава, като не е честно. И ти ли го убивай го, ако щеш на сметището го захвърли, той пак не е честен. Значи направя всичкото наведнъж. Не. Не, няма да стане, момчета. Няма да ни вземете тарета. Абе, аз нали ви казах, че няма го вземете? А те с не ме чуват въобще.
Аз не казах, че няма го вземте. Махайте се. Та-ла-ла-ла-ла. Право Christmas dubstep стана е. Christmas beatbox, де. Мастери, да умре. Не е честно, о, Гарос. Не е честно, а мен не ми работят атаките. Ко ми става с графиката, нещо хипер ми цепи. Така е, че окей. То не, че тук има някаква хубава графика, то даже у нас супер силната графика в Summoner Rift не ми лаги, пак тук нещо ме обзе. Знаеш ли какво ще стане? Аре, предстои. И аз не знам какво ще стане. Име. Не, все едно не си е истина. Абе, махай се! Аре, пак ли е? Медитирам, бабе, медитирам. Аре, медитацията ти беше съспана. Лай. Защо Бог е толкова? Природата те дразни. Добре, стига с тая, дразни ма. Окей, де. Повярвай, ако ти игра Кейтлин, повече ще задразни. Най-якото на този герой, че може да се хели сам. Най-тъпото за мене. За противника е най-тъпо, за мен се супер здраве. Именно. Бум, бум, бум. Абе, махай се от мене! Човек, ако е главен за смити, ще умре така. Най-после, момче! Поздравлете Xgrim ZZ, който направи първия си кил върху мен. Това трябва да бъде качено. Обесто ще бъде, ама не съм брат, поздравление, най-после му уби. Задобрил съм го добре. Аз не ти каза, че си задобрил. Аз мислих, че този никога няма му уби, ама много съм сгрешил за тебе. Сега идва също върху тебе. Ще умреш! Зади то ме уби. Ти ще ми дадеш. Да, ето, не виждаш ли? Сказах ти задника. 100 слов. Ти буквално смисъл го сказа. Че какво да ограда да скъсам кафата, ле? Да, ще си купя още Адам. Ти откъде почерш толкова много пари от началото? Ти откъде почерш толкова много пари от началото? Бия миньони! Секретно! Много е секретно, бия миньони! Аха. Като биш миньон, то с свой демейдж ти дава парички. Разбираш ли за какво ти говоря? Да. Или си много глух? Не, много неразбирателно. О, маля, бате. Абе, дай ви кръсвите, бе. Кога ще идеш, бе? Сега ще ям. Каквото е сега. Какви маневри! Купих си няколко, айде да чета. Да ти е чистото, бе, аз ти бия тарята. Да, предполагам, че вече си кой си левел. 8. Аз съм 5.
Аз до сега си купувах Iron. Surprise! Бум бум. Аз чаках първо да се изхъбиш. Сега яш. Яш, бе! Не знам. Аз нали ти казах, че ще ядеш? А как ще ядеш? Ще ядеш. Супа ще ядеш. Ще ядеш супа! С гъби. Гъби не, ще отровят. Като замисля, яш супа! С гъби! Много гъби. Да интересоки са. Фул секретка. Но вакът задобрява, те какъв сте видел. Ай, честито. Кой? За перата ли? Не. Не, поне задобрява, брат, аз мисля, че никога няма убиеш. Знаешка? Кабум! И аз стои. Фак ултимейта. Ай, честито. То бах те фака. Та празно. Га, защо? Факваш. Да видим какво да си купя. Нищо няма си купя. Атак. Атак damage. Ето. Бейто. Кукинг. Те. Атаката ми иде при теб! Бум! А моето копие е при теб. Тей, честито. На теб да ти е честито, бе. Младеж. Ти почти загубна теч. Нищо беше за рехилна. Какво? Какво каза? Забрави, че мога да се възстановявам. Да. Това най-много го мразя от твоя герой. Surprise! Баба Марта. Surprise! Бум! Тенкста рече. Лайк and follow. Зато и аз то бих. Ти ли те моби? Все пак пише, аз съм то бил, тъй че... No. This is not верно. То пак се брои, че аз съм то бил. This is not вярно. Sorry. Ама е. This is И not вярно. също се оставих. Можех даже да изчам с другите търти да то бият. Ама само не ми се тичаше. И исках да се върна малко по-бързичко. Но време си да ми отнеми. Пък и си купих Рабадон, чрез който сега да ни... изхабих си го току-що, нали? Спокой, той ще се възстане след, не знам, май 2 минути. До 2 минути ще съм това разбил. Да, вече съм разбил ти точно. Аз съм това била вече 9 пъти. Те едва 2 пъти, и то на късмет. Добре, яри първият път беше заради умения. И най-вече късмет. Йоуе, ще забия едно
копие. Бум! Яше ми копието. Нема. Споко, настоявам. Не дей! Много искаш. Не искам много, малко даже ето. Ти си 11 левел, аз съм 8. Пак тълби. Имен, ти си 11, аз съм 8. Слам клоп. Аре ти сериозно? Нали? Бум! Аре ти сериозно? Яше! Сега вече си я подобрих до най-силна атаката ми. Сега сам да си я възстановя. Дай! Аре, ела се пройде! Ела се прой! Ида. Бум! Умрях, личи се. Направо съм в гроба. Еми, умрял си. Как То- съм мъртъв, бе? В момента живея. Мъртъв съм. Мъртъв съм аз. Личи се да ти лежиш на пола и рониш си. Айде. Аре, блю! Би. Не послушай! Чакай, бе, то беше ценно. Ако ли става горе ми е много интересно? Пип! Аре, бе, ти ко направи? Аз я наидва. Ти какво направи? О, късно е. Абе, бегай от мене, бе! Диди, аз не мога да ти кажа. Yeah, bitches! Yeah! I'm the best! I'm the best! Да, обаче почета кълна. Еми, шот не можеш. Какво да направя? Дъщава ли, бе? Трешилци. Така. Знаеш какво няма да ти направя? Да ме убиш. Грешка. Но ясно, че съм правил. Няма да ме